Продължаваме с сборника, като всяка едно дължинско хорце. Тук сме малко по-приклекнали. Основното движение на сборника е така. Корпус е към центъра на колото, имаме кръстосване. Имаме раз, и, два, и, три, и, четири, и, пет, и, шест, и, седем, и, осем, и. Виждате, че в две четвърти се брои раз, и, два, и има леко реагиране, пружинки. При самото стъпване, така още веднъж имаме раз, и, два, и, три, и, четири, и. Раз, и, два, и, три, и, четири, и. При първата фигурка имаме две такива кръстосвания, отпред и отзад. Ето така, имаме раз, и, два, и, три, и, четири, и. След което десният крак е свободен, той във въздуха. С него правим стъпка, лево косо в дясно, след което имаме подчертан подскок на същия десен крак, стъпка, прибирам, стъпка назад, прибирам, стъпка, прибирам, подчертана стъпка. Ето само втората част. Имаме раз, и, два, и, три, и, четири, и. Още веднъж. Раз, и, два, и, три, и, четири, и. Цялата втора фигурка изглежда така. Имаме раз, и, два, и, три, и, четири, и, пет, и, шест, и, седем, и, осем, и. Раз, и, два, и, три, и, четири, и, пет, и, шест, и, седем, и, осем, и. Още веднъж, цялата първа фигурка. Раз, и, два, и, три, и, четири, и, пет, и, шест, и, седем, и, осем, и. Раз, два, три, четири, пет, и, шест, седем, и, осем, и.